Влизаме рязко във втората част на предаването. Харесвам я много, защото е естествена, неподправена и с уникално чувство за хумор. Освен това сме работили заедно и ми е приятелка. Казвам добре дошла на актрисата Яна Огнянова. С нея днес ще разговарям и ще нищим темата как жените избират партньорите си. Много интересен разговор. Здравей, Яна, много се радвам, че си ми на гост. Здравей, много ми е приятно. А за всички жени ли трябва да отговарям или само за себе си? Ай, дай само за себе си, но пък ако имаш и богат опит в момента, така тече един от хитовите сериали All Inclusive, там главната, т.е. твоята роля е доста по-така предизвикателна, по-сексуална, бих казала аз. Така, значи, как е живот съм... All Inclusive? Сега ще ти кажа, значи, щом съм тук сега по тези теми, значи да очаквам и други покани от по-хард предавания, така смисъл, така тръгва. Мисля, че леко. За момента нашото е най-хард, уж се движим по ръба, така че... Как е живота? Значи първо ще кажа, че 2 месеца бях на истински All Inclusive, докато го снимахме. И качих ини 7 кг и после ги свалях като луда тия 7 кг. Така е живота в All Inclusive, но повече няма да го правя. Добре, там героинята ти наистина е така доста разкрепостена. Много симпатично разкрепостена. Аз мислих, че ще загубим детската аудитория, обаче децата много ми се радват, значи са ми простили. Почерпи ли нещо като вдъхновение от образа? Разбира се, то е такова удоволствие да го играеш този образ, че просто то няма как да не почерпиш вдъхновение. То иначе няма да се получи по този начин. Ако ти не си, ако не изпиташ някакво удоволствие това, което правиш, то просто няма да изглежда така по този начин. Да, за удоволствието аз съм сигурна, че ти го изпитваш, защото ти гориш във всичко, което правиш. Но когато става въпрос, нали, да почерпиш нещо като вдъхновение от образа си, в случая, нали, като говорим за секс, там тя е доста по-отворена за живота, нали, по-доминантна като такава натура. Така, за това... имаме някакви прилики като цяло. Това, което много ми харесва в героинята, което много така е по-рядко срещано като че ли в днешно време, че тя, нали, мъжа ми се излага жестоко във всяка една серия. И обаче аз го подкрепям на 100%, но аз не забелязвам, че той се излага. Разбираш, до такава степен съм влюбена в него. Ами това е защото си го избрала, нали? Точно това сега е темата на разговора. Как така, подбираме така партньорите си. Обаче малко искам да те върна към първата част, където с Еленко си говорихме за тези 70 неща, които мъжете обичат. Тоест 69 плюс 1, много готино уравнение, мусака, нали? Мусака. И 69 та 70-те неща, които мъжете харесват. Майко, това е голям списък. Много е сложно. Някой е седнал мъж да това е висша математика. Това е висша математика. Кажи ми ти какво предпочиташ, мусака или 69? Ами, първо 69 и после мусака. Готино е така. Защото иначе ще е тежко.